Здравейте, приятели! Аз съм Георги Александров. През 19 век българите, първоначално в рамките на Османската империя, а в последствие и в новоосвободената си държава, извършват поредица от просветителски, културни и икономически дейности, които днес познаваме под термина българско възраждане. За този сравнително кратък период, продължил по-малко от 100 години, нацията прави опит да навакса породеното от османския гнет изоставане в сравнение с останалите свободни европейски държави и народи. Макар и в сравнително ограничен мащаб, в края на 19 и началото на 20 век, редица български градове и градчета вече са съпоставими с европейските в много отношения. Битът на замогналите се най-вече от търговия, но и от други дейности граждани, започва да прилича на всекидневието на семейства от Франция, Австрия и Германия. Променят се облеклото и украшенията към него, архитектурата, мебелировката в домовете. Променят се дори домашната посуда, която българите използват всеки ден на трапезата във всекидневната или в спалнята си, и детските играчки. Именно на последните посочени промени е посветен настоящият филм от поредицата Варна, познатата и непозната, морска столица на България. За тях ще ни разкажат повече и ще ни покажат интересни артефакти Татяна Щерева и доктор Светлозара Колева, главен уредник и уредник в Етнографският музей във Варна. Ето, вече се намираме в образа на една всекидневна от края на 19 и началото на 20 век в Етнографския музей във Варна. Както анонсирахме, наши домакини са Татяна Щерева, главен уредник на музея, и Светлозара Колева, уредник в музея. Сега госпожа Щерева ще ни разкаже за нещо изключително любопитно, което са ни подготвили. Поредната хубава изненада за вас, за нашите зрители. Госпожо Щерева, какво хубаво и интересно нещо сте подготвили за публиката на Варна, познатата и непозната морска столица на България този път? Този път сме ви подготвили една много прекрасна кукла, направена от порцелан, която ние в нашия екип наричаме куклата Барби, защото вие сами ще видите, че тя наистина е един предшественик на куклата Барби, само че много назад във времето. Но преди да стигна до тази наша прекрасна кукла, искам да кажа няколко думи за колекцията от порцелан на Етнографския музей и също така за европейските влияния, които са навлезли в нашия град след освобождението на България. А те именно навлизат през нашето пристанище, Варненското пристанище, което става главно вносно и износно пристанище на България. И от тук минават и остават много и най-различни стоки. Така че, говорейки специално за порцелана, той е внесен от Англия, Германия, Франция, Италия. А тук в нашата колекция ние сме събирали в годините тези порцеланови изделия чрез откупки, чрез дарения. И всички тези порцеланови образци, които ние имаме, а те наброяват над 400 броя, имат различно предназначение. Някои от тях са трапезни, т.е. сервизи за хранене, сервизи за кафе, сервизи за чай, фруктиери, подноси. Всичко, което е свързано с сервировката на масата и с храненето. Друг вид са предметите за украса. Това са статуетки, часовници, газени лампи и прочее. И много интересни също порцеланови изделия са хигиенните комплекти, които се състоят от леген, кана, сапониера, кутия за четки за зъби, кутия за прах за зъби. Тези комплекти обикновено се поставяли в спалнята върху шкаф, наречен лавабо, който е дървен, отгоре с мраморен плот и с огледало. Тези комплекти са служили за вечерния тоалет на по-заможните дами. И тук искам и да подчертая, че всичките тези порцеланови предмети, за които споменах до тук, в началото
те са били собственост на по-заможните граждани на Варна от края на 19 началото на 20 век. Вече в един по-късен етап започват да се разпространяват и в други слоеве на обществото. И тук вече мога да стигна и до куклите, до играчките, защото ето, нашата кукла, освен че е част от колекцията ни за играчки, тя е и като част от колекцията от порцелан. Защо? Защото тя е направена от порцелан и то е особен вид порцелан, който наричат бисквит. Тоест бисквитена кукла, ако директно го приведем на български, но това няма нищо общо с бисквитите за хапване. Просто порцелана е такъв тип. Тези кукли, бисквит, започват да се произвеждат за пръв път в Германия в средата на 19 век. Въпреки че порцелана като материя е открита още в 7 век в Китай и неговите съставки се пазили в голяма тайна и дори хора, които искат да издадат формулата на порцелана, биват наказани със смърт. И така в Европа за пръв път порцелан се внася, порцеланови предмети внася Марко Поло през 14 век след своите пътешествия. И това са едни много красиви предмети, вази, купи и така нататък, които стрували много скъпо. И оттам идва и наименованието на порцелана бялото злато. И в Европа след този момент започват да търсят формула за производството именно на този вид материя. И в крайна сметка в началото на 18 век в Германия откриват технология за производство на порцелан. Разбира се, по-различен от този, който е в Китай, малко по-твърд. Тук няма да изпадам в подробности, но първите манифактури за производство на порцелан са в Майсен, Германия. И там съответно, както казах, ще повторя, в средата на 19 век започва пък производството именно на тези бисквит кукли, които са от, пак казвам, различен вид порцелан, който е матиран и не гланциран, много крехък, по-различен от този, от който се правят сервизите и предметите за украса. И най-често тези кукли, тялото им е направено от плат или някаква друга материя, а главичките, ръчичките, ето ги ръчичките, и крачетата са направени от този порцелан бисквит. Като първоначално най-първите кукли са били с изрисувана коса, изрисувани очи, носле, устички, докато по-късно вече започват очите да ги правят от стъклени топчета, ето както при нашата кукла, косите да ги правят от или изкуствени конци, или от мохер. Така, като ето тук виждаме, че нашата кукла има и допълнителен комплект за обличане. А тя, самата тази кукла, е от първото десетилетие на 20 век. Ето тя си има роклички, гащички, турбички, тук има шапчици, всичко това е запазено, а това е нейното легалце, нали, кошчето. Така че ние за това си я нарекахме куклата Барби, защото съвременната кукла Барби също има своите допълнителни облекла, нали, момиченцата много и се радват, но ето че много назад във времето, преди повече от 100 години, има подобна такава кукла. Само че, разбира се, направена от различен материал от съвременните кукли. А куклите винаги знаете, че те са били спътник на момиченцата още от древността.
Кукли са се правили от парцали, от глина, от дърво и най-често родителите в семейството са правили куклите, за да могат техните дечица да се забавляват. Но вече в по-късен етап, както казах, започва и производството на кукли. И след тези първи кукли в средата на 19 век производството продължава, като куклите вече се усъвършенстват. Започват започват да произвеждат кукли, които говорят, кукли, които се движат и така нататък във времето до съвременните кукли. Така че куклата продължава да бъде най-добрият спътник на малките момиченца. Това всъщност е бил един практически, доколкото разбираме, изключително скъп подарък предвид и качеството, и материала. Да, абсолютно сте прав. Затова не всяко семейство е могло да си позволи това, да подари на детето си такъв вид кукла. Да, тя пък е внос, нали, от Германия. Тук във Варна, разбира се, първо в Европа. Първите магазини за играчки са открити към края на 19 век. А тук във Варна, в един малко по-късен период, началото на 20 век, 20-те, 30-те години, да, имали сме няколко магазина за детски играчки. Също играчки са се продавали и в книжарниците. И много от тези играчки са били, разбира се, внос. Това, което казахме, внос през пристанище Варна. Така че този тип кукла, да, много малко семейства са могли да си позволят да закупят за своите деца. Вече в един по-късен етап, нали, пак казвам, по-широк кръг от хора са могли да си го позволят, но в началото само по-заможните, по-богати хора са могли да си го позволят. Тази кукла не е част от постоянната експозиция. Всъщност сега зрителите могат малко по-подробно да я разгледат отблизо. Да, тя е от фонда на музея, не е в постоянната експозиция. Тук искам да подчертая, че ние имаме много богат фонд. Нашия музей етнографски има много богат фонд, но не всичко може да бъде изложено в експозиция. Затова от време на време ние правим наши временни изложби в приземния етаж на музея, където не са много витрините ни, но все пак дават възможност да показваме част от нашия фонд с временни изложби, за да могат посетителите да се запознаят и с това, което не е в постоянната експозиция. Така че в случая вашите зрители ще видят нашата кукла чрез вашето предаване. За сега все още не сме я излагали във временна изложба. Промените в живота и всекидневието на жителите на българските градове през втората половина на 19 век, особено на по-заможните, засягат не само посудата и предметите, изработвани от глина, метал и дърво. В домовете започва да навлиза и друг много по-стар материал. Разглеждан като голяма ценност през античността и средновековието, то остава скъп още няколко столетия. С началото на индустриализацията обаче постепенно поевтинява и става достъпен и за по-ниските слоеве на обществото, а днес предметите, изработени от него, са абсолютно обикновена част от всеки дом. Но в края на 19 и началото на 20 век все още не е широко достъпен за всяко българско домакинство. Сега нашият разказ ще продължи с темата за стъклото. Изненадите, приятните продължават и поредната ще бъде представена от доктор Светлозара Колева. Този експонат е част от нашата изложба, която ние в момента сме изложили в залите на музея и която показва експонати, голяма част от които се показват за пръв път от фондовете на музея, включително и това, за което ще говоря, за което ще разкажа. Но преди да започна да говоря за експоната, искам няколко думи просто да кажа за нашата идея да излагаме в такива временни изложби експонати, които са, така да кажем, скрити в фондовете на музея. Защото те не са изложени за ежедневен показ пред посетителите, а се съхраняват в фондовете. И единствената възможност да могат да се видят е именно чрез тези временни изложби,
които освен в нашите зали на музея, част от тях са като гостуващи в други музеи в България. Така, например, с изложбата за порцелана, за която говори колежката, гостувахме в Стара Загора. И имаме покани за тази следваща година отново да участваме в други градове. Та конкретно за изложбата, която е посветена на стъклото, ние проследяваме, разбира се, така малко схематично, приложението на стъклото в ежедневието в бита на варненци от края на 19 до към средата на 20 век. Показали сме много интересни мастилници. Едни от най-стария, може би, датиран експонат, за който аз сега ще говоря, това е едно бебешко шише. Но също от края на 19 век ние сме показали така наречените фука. Това са прибори за сладко, за сервиране на сладко, където част от прибора представлява стъклена такава като паничка, в която се е слагало сладкото, което е било едно от традиционните неща при гостуването на варненци. И метална част, в която тя е сложена. Така че това е един много изящен и много красив експонат. Показали сме и също вече различни сервизи стъклени, които се използват от варненци. И в една част от витрината сме отделили специално внимание на експонати, които са произведени от първата стъкларска варненска фабрика. За нея се знае малко, като около 1893 година е открита в ГБДЖ, сегашното Белослав, селище Белослав. Тази фабрика обаче просъществува само 2 години и спира. И след това през 1910 година е открита от братя Мушалам, така наречената първа стъкларска фабрика във Варна, която наред с другите предмети произвежда и бутилки за ликьор, за вино. И интересно като факт е, че производството е съобразено съответно с поръчката, която е направена от производителя. Например, ние имаме бутилки за ликьор от Зарокоста. Това е една известна фамилия варненска, която се е занимавала с производството на ликьор. И при направата, при поръчката на направа за шишета едновременно са изработени етикетите, върху които са изложени наградите, получени съответно от производителя на различни изложения. Всъщност този етикет допълва цялостната визия на една красива такава бутилка. Приложението на стъклото през годините в много аспекти на ежедневието или в ритуалните обичаи на различните хора през вековете. Смята се, че първото приложение на стъкло с някаква такава практична цел е изработването на стъклени маниста, които са открити още при египетските пирамиди. Впоследствие римляните са доусъвършенствали технологията за производство на стъкло и някъде около 13 век може би, получава най-голям разцвет в така нареченото муранско стъкло, или това е стъклото, произвеждано във Венеция, заводите Мурано, фабриките по-скоро Мурано. През средновековието то се прилага, както знаем, освен в ежедневието и в тези красиви в катедралите. Просто намира все по-голямо и по-голямо приложение. А колкото за историята на бебешките шишета, още от дълбока древност, естествено, майките, които не са имали възможност да хранят по естествен път своите деца, са търсили различни възможности за изхранване на бебетата. Първоначално се казва, че бебетата са хранени с рог от коза или от кравешки рог, която накрая пробита дупчица, откъдето е изтичало млякото. Също така са използвали и напоени парчета от мек плат в мляко, които са ги давали на бебенцата да смучат от тях. С развитието на грънчарството, на металодобива,
започват постепенно да се използват различни материали за направата на такива шишета за хранене. Разбира се, много по-късно вече те се оформят, нали, като стъклените шишета, както се казват. Според историческите данни, първото стъклено бебешко шише е изобретено около 1841 година в Съединените щати. А няколко години по-късно, 1845 година, е изобретен от Елайджа Прат и първия биберон, който се е поставил на стъкленото шише, тъй като трябвало е по някакъв начин млякото да достига добре до бебето, да успее добре да го усвои. И така, с първите шишета, които са били изобретени, са представлявали като колба стъклена с една дълга гумена тръбичка, която детето е държало и само е изсмуквало млякото от тази тръбичка. Но тъй като много трудно се почиствало и колбата, а и тази гумена тръбичка, тези шишета били наречени убийци на деца, защото в тръбичката оставало мляко, което се развъждали бактерии, които причинявали много голяма детска смъртност по това време. И затова именно те получили наименованието шишета убийци и през 1910 година била забранена тяхната употреба. През това време се търсило съответно форма такава, която да е по-лесно да може да се почиства шишето и да бъде едновременно удобно за майката, а и за самото бебе. И така се достига до 1894 година, когато се казва, че се изобретява тази форма на бебешкото шише, която наподобява формата на банан с извито гърло. И те така по това време получава точно наименованията бебешко шише тип банан. Първоначално те са били с два отвора в двата края, като в единия се слагал биберона гумения, а в другия майката чрез своята ръка е контролирала притока на мляко. Но в последствие е измислено вече този вариант само с един отвор. Това също е било трудно за почистване и така се усъвършенствали до развитието, до сегашните вече съвременни шишета от различен друг материал. Конкретно нашето шише, какво е интересно? Че то е датирано края на 19-ти, първите десетилетия на 20 век, защото съществува информация, че до към 1920-30 година се произвеждали точно този тип шишета. Интересно е и надписите, които съпътстват шишето. Този дизайн се нарича бебешка наслада със съответното наименование. Освен това има надпис, че е произведено в Австрия, което го датира, и друг надпис, който обозначава тук, че то е патентовано. Тоест, това е патент, който не може да се произвежда от друг производител, само от този. За съжаление, не може да се установи точно кой е, в коя фабрика и как се нарича производителя. Интересно е също и изображението, което ето тук се показва. Това е едно бебешко лице, усмихнато, което отново е знак, че само тази фирма е произвела това бебешко шише. Освен това, тук на дъното има като мерителна скала, която позволява пък да се измери съответното количество мляко, което трябва да се даде на детето. И така този експонат постъпва е откупен, аз вече казах, от наследниците. За съжаление не можем да кажем по какъв начин е проникнал, как е достигнал до домовете, но тъй като това е един скъп за времето си продукт, се предполага, че е на богата варненска фамилия, която е имала възможност да пътува в европейските страни, съответно Австрия, а дали е купено точно от Австрия или пък съответно от някоя друга европейска държава, също не можем да кажем, но фактът е, че ние с гордост притежаваме и показваме този наш експонат.
И за нас поне не е известно, поне не е показвано до сега в България, в някои от музеите. Може би колегите притежават отново във фондовете си, но може би то е останало скрито за публиката. И това е именно нашата задача, нашата цел, да го покажем и да се знае за неговата история. И така, през компютъризираният 21 век, в дни, в които човечеството вече използва изкуствен интелект, а подрастващите настояват за все по-умни и умни устройства, за мнозина може да бъде учудващо, че преди малко повече от 100 години една порцеланова кукла е била скъп и рядък подарък, а едно бебешко шише – ценна вещ. Но това е повод да се замислим колко динамично може да бъде развитието на човешката цивилизация. С това се разделяме. До нови срещи с Варна, познатата и непозната морска столица на България.